в... Не ми се смей! А, добре, той е директор... Какво? Пиши го! Той е директор, дирекция. Тие букви какво значат? Мрежова информационна сигурност към Министерство на електронното управление. А, той ще ни говори днес за това какво се случва в държавата, как той и екипа му се грижат за това всички държавни структури да бъдат сигурни или повечето държавни структури да бъдат сигурни. Също какви колаборации имат с Европейския съюз и как държавите от Европейския съюз се помагат една на друга при кризисни ситуации. Та, без да удължавам, давам му думата. Заповядай. Благодаря. Аплодисменти, да. Така, много благодаря на всички вас, които в неделя сутрин, когато повечето хора са на бира и... Да, добре, благодаря, разбрах жеста. Неделя сутрин, когато сте се жертвали тук, да дойдете при мен да ви говоря за регулации и институции и всякакви такива досадни неща. Ще се опитам да съм максимално забавен и максимално информативен. Основата на това, за което ще си говорим днес, е, че аз работя дирекция мрежова информационна сигурност в Министерството на електронното управление, което преди това беше DAEO. Всъщност, в нашата отговорност са по няколко насоки киберсигурността, включително като регулация, като политика, като контрол и като реакция на инциденти. И основата на сегашния разговор е, че миналата година, не, всъщност тази година беше, мой познат от банка ми се обади и каза: сега ако имаме атака срещу нас, ние сами ли сме? Което за мен означава, че има дълбоко неразбиране каква е ролята на държавата и какво можем да направим като държава в случай на кибератака. Та, нека да започнем от досадната част, регулационния път. 2016 година е приета директива Network and Information Security, NIS, която всъщност казва, създава една обща рамка в Европа, която казва как трябва да се държат държави, какво трябва да правят държавите по отношение на киберсигурност. Към тогава термина е Network and Information Security, съответно дирекцията ми все още се казва Мрежова информационна сигурност. В момента термина, който започва да се налага, е киберсигурност. Има семантична разлика, дайте да не влизаме в езикови спорове. Но 2016 година навлиза регулация NIS. Много ясно се казва коя организация, какво трябва да прави, как трябва да кооперират държавите. Създава се връзката между държавите и тази кооперация. Тази директива се транспонира, което означава, че ние вземем директивата, преработваме малко и я вкарваме в закон. Между другото, директивата е приета по време на нашето председателство на Европейския съюз. Правим закон за киберсигурност, който добавя държавната администрация в секторите, които са включени, които трябва да отговарят на някакви минимални изисквания, установяват се националните структури и променят се малко други свързани закони. Оттам нататък продължават подзаконовите нормативни актове. Това е наредбата за минималните изисквания за мрежова информационна сигурност, която казва за всички организации в обхвата на този закон какви са минималните изисквания, които те трябва да спазват. Ще се спрем накратичко там. В общия случай са нещата, които очаквате за мрежова информационна сигурност. Трябва да има процес, трябва да има отговорни хора, трябва да има няколко технически мерки за защита. Също така се разработва и национална стратегия за мрежова информационна сигурност, която казва на къде се движим като държава и която взема няколко решения. Едното от решенията е, че киберсигурността е част от националната сигурност. Тоест още тогава държавата разпознава, че киберсигурността всъщност е част от нашата национална сигурност. Съответно, атака срещу киберсигурността е атака срещу, може да бъде атака срещу националната ни сигурност. И така, какви превентивни действия като държава сме възприели? Това, което казах, техническите задължително. ЦИСО, в смисъл, там се нарича отговорник по мрежова информационна сигурност. Нали?
процеси по управление на информационна сигурност, технически мерки, има изискване за DNSSEC, има изискване за DMARC, SPF, има изискване за Web Application Firewall, има изискване за DDoS защита, има глоби за неспазване. Това между тези неща са в наредбата. Глобата е в закона, проверките също са в закона. Тоест, ние казваме, ето това са ви минималните изисквания, това трябва да спазвате, ние ще ви проверяваме и съответно ще ви глобяваме, ако не ги спазвате тези изисквания. В момента има няколко сектора, които са вътре, силно е ограничено. Държавна администрация, доставка на питейна вода, енергетика, банки, общо дето относително събрано. Другото, което е, че с тези промени в другите закони, всъщност започваме да си говорим, че всички системи, които работят в областта на електронното управление, започват да се появяват елементи Secure by Design. Тоест, още на ниво проект и на ниво техническа спецификация, вътре трябва да има някакви изисквания, които са за мрежова информационна сигурност. Тоест, не може просто да се разработи някоя система, която не логва или няма предвидени защити за DDoS или Brute Force или такива елементарни неща. Имайте предвид, че повечето... Ние сме техничари тук. Но писането на регулация е нещо интересно. Когато напишете някакво изискване, то се прилага за всички. Което означава, че има огромен икономически ефект върху голяма група от хора. И заради това ние говорим минимални изисквания, т.е. съзнателно натиснато надолу, поне да се осигури някакво базово ниво, върху което може да се надгражда. Как изглежда, това е превентивната част, как изглежда реактивната част, т.е. когато стане нещо? Тази картинка е опростена версия на картинката, която може да намерите в стратегията за киберсигурност. И всъщност тази картинка е следствие на няколко решения. Първото решение е, че в България киберсигурността е отговорност на всяка организация. Което означава, че в смисъл цялата логика следва от там. Ако дадена организация не спазва изискванията, то ръководството и носи лична отговорност за това нещо. Не сме ние хората, които ще отидем и ще кажем, ето ви тук едни фарволи, ето ви тук едни мерки, ето така го направете. Ние няма как да разбираме по-добре от всички останали организации в обхвата на този закон, няма как да разбираме по-добре от тях техния бизнес и те как работят. Така че както навсякъде, както пише в ISO 27001, изискванията са за всяка организация и отговорността на всяка организация. Подходът в България е мултистейкхолдер. Тоест има 4 основни стълба на киберсигурността. Тези, за които няма да говоря, Министерство на отбраната, ДАНС и киберпрестъпления достатъчно са ясни, достатъчно ясно се разграничават кой с какво се занимава. В момента ще се концентрирам върху ето тази част. Да. Така наречения CERT-BG, или както се казва в закона NERICS, Национален екип за реакция при инциденти с компютърна сигурност, е CERT или CSIRT екипа, който всъщност работи на национално ниво. Той е част като структура от 6 секторни CERT-а, секторни, да, ЕРИКС-а, думите ги използваме взаимозаменяемо, които всъщност събират информация, реагират, координират настъпването на инцидент с информационна сигурност, с киберсигурност. Този NERICS, всъщност с помощта на координационната мрежа, разпространява информация вътре в държавата, както и работи с така наречения CSIRT Network. Тоест, ето това е мрежата на европейските еквивалентни CERT-ове, които работят в рамките на цяла Европа. Комуникацията е оперативна, комуникацията е техническа. Там, за разлика от обичайните международни отношения, къде се използва дипломатически език, протокол, тук хората са IT-та. И хората работят бързо, ефективно и добре. Но
С помощта на координационната мрежа може да се разпространява информация, като може да бъде задействан и съвета по киберсигурност към Министерски съвет, което на практика е почти съвета по национална сигурност. Разликата е само в няколко члена на този съвет. Тоест, говорим си за ескалация до най-високото ниво на държавата. И от съвета за киберсигурност, всъщност връзката чрез така наречения Cycle Network е към структурите на Европейския съюз. Това ще го засегне малко по-късно. Сега искам да ви разкажа какво се случва, когато как се ескалира един инцидент. В закона задължението е до 2 часа от инцидента, от настъпването на инцидента, че трябва да бъде информиран или секторния екип, или националния екип. Как се информира? Електронна поща, телефонно обаждане, форма на уебсайт. В момента работим тези инциденти да ги получаваме и автоматично. До 5 работни дни ни трябва пълна информация, какво точно се е случило. Формите ги има качени, т.е. могат да се ползват като помощ. Не сме типичната държавна администрация, която казва, не, ако не ми попълниш точно тази формичка, нали, с 3 подписа, 6 печата и прошнуровано, не го приема. Хората са, отново, IT-та, опитваме се да помогнем, опитваме се да работим възможно най-бързо. Да, пътя е такъв. Ако сигнал пристигне в секторния ЕРИКС, и те не могат да се справят с това или на този етап не могат да се справят, задейства се националния. Ако националния не може да се справи, се задейства националния консултативен съвет. Ако той не може да се справи, задейства се съвета по киберсигурност. Значи тук вече си говорим за Министерски съвет, за структура вътре в Министерски съвет, която се задейства. Говорим си, че тук вече започва да работи цялата държава, се занимава с проблем с всичките ресурси, които са на разположение на държавата. Ако дори това не можем да... На този етап не можем да се справим. Инцидентът е транснационален, засяга други държави, не може да се справим, смисъл твърде голяма атака. Тогава имаме механизмите, чрез Cyclone, да задействаме включително IPCR механизма, който е за реакция на инциденти в Европейския съюз и официално да поискаме помощ от Европейския съюз. Такива неща са се случвали. Преди няколко години в Ирландия имаше много сериозна атака срещу системата им за здравеопазване, електронната им система за здравеопазване. И всъщност те поискаха помощ и доста държави изпратиха помощ. Относително рядко са такива толкова големи инциденти и толкова сериозни. Всъщност, благодарение на това, което се случи, беше създадена тази мрежа Cyclone, защото се оказа, че европейските институции са бавни. Особено в случай на киберинцидент, който се развива много-много по-бързо, отколкото, примерно, пожари, наводнения, хуманитарна криза някаква. Понякога киберинцидентите са доста по-бързи и малко по-специфични. И заради това беше създадена специална мрежа, за да може по-бързо да се стигне до реакция. Оттам нататък, освен помощта, това, което може да се случи, е Европа да задейства своя Cyber Diplomacy Toolbox, както се нарича, включително да направи attribution, което в международните отношения е, може би, най-висшата реакция. Най-силната реакция, без да влизаме в военни действия, на кибератака. И това е нещо, което е много важно и много силно, защото до този момент attribution си позволяваха да правят много малко държави. Да се върнем от хиперголемите кризи, които засягат половина Европа и така нататък, всъщност да се върнем до по-практическите неща. Какво прави този НЕРИКС? Координационна точка, сега, ще бъда максимално честен, част от изброената функционалност не е функционалност на ЦЕРТа. Всички го наричат ЦЕРТа, отстоявам да отколно пише НЕРИКС. Та част от изброената функционалност не е функционалност на ЦЕРТа, част от изброената функционалност е функционалност на други части от дирекцията, но това няма значение. Обещавам да не слагаме табелка тук не е информация и обещавам, ако влезете в неправилните... под неправилната форма
да ви пренасочим към, т.е. директно да прехвърлим комуникацията към правилната точка. Да. Контактна координационна точка. Правим обобщение, анализи, доклади. Една купчина такава чисто административна информация. Но да ви дам пример. След вчера и журналистическото внимание към DDoS атаката, която се случи, сега аз трябва да напиша няколко такива доклада, сводки, написани на език, който би бил разбираем от политическо ниво, от ръководството, т.е. от неспециалисти, които да бъдат достатъчно информативни, които казват какво се е случило, защо се е случило, какви мерки са взети, такива неща. Също така, друга важна част е предоставяме съвети и препоръки. Сега, тази звучи... Вие ли ще ми кажете какво? Така. Но, истината е, че чрез мрежата, тази европейската мрежа на сертовете и няколко други мрежи, в които участваме, ние много често получаваме предварителна информация. Ние получаваме предварителна информация за уязвимости, за атаки, нови TTP-та, нови IOC-та и така нататък. Много често, всъщност, част от информацията не може да я разкрием публично. И заради това, тези адвайзерите, които пишем, които публикуваме на сайта, и разпространяваме, в някои случаи разпространяваме, понякога звучат такова леко урязано, наистина са урязани, защото част от информацията ние просто не може да я разкрием. Тя е дали е класифицирана, дали е би компрометирала някоя друга организация в друга държава, но опитвам се максимално бързо да дадем информация. Понякога се случват и, в смисъл, започваме да спамим, какъвто беше случая с последния експлойт за Exchange. Мисля, че там пращахме 4 мейла до всички. Просто защото беше ужасно дежавю с една предишна уязвимост на Exchange. Да, и беше... Ето това е workaround. След няколко часа Microsoft казаха, ами то workaround всъщност май не работи. Не, то е твърде рестриктивен. Още един мейл. Това е правилният workaround. Примерно след още няколко часа. Ами то всъщност този workaround и той не е... Още един имам. Така че съжалявам, че на някой може да сме му досадни, но опитаме се да си вършим работата. Експертна подкрепа при внедряване на SUSI, което е система за управление на информационната сигурност, т.е. можем да подпомагаме тези системи от политики и правила за информационната сигурност. Отново, няма да го направим за някой, нямаме консултантската функция. Да сме, нали, да дойдем да напишем политиките за сигурност, но може да ударим едно рамо. Участваме в международни мрежи за сътрудничество. Така изброените. Cyclone, мрежата на CERT-овете и още няколко други такива. В момента се изграждат две лаборатории. Едната е за анализ на зловреден код, което ще ни позволи да разширим, наобщо казвам, услугите, които CERT-а предоставя. И съответно е лаборатория за анализ, постинцидентен анализ, което ще позволи да се ускори процеса по възстановяване на функционалност. Тоест, когато има инцидент, всъщност по-бързо, по-добре да можем да анализираме какво се е случило, за да можем да продължим нататък. Сега, тук има един момент, който се бърка, тъй като много често тази лаборатория се нарича форенсик. И даже имах въпрос, вие сега на полиция ли ще се правите? Ами не, тук сега трябва да правим разлика между криминологичния форенсик. На български няма разграничение на думата. Но криминологичния анализ или експертизи е едно. Значи, те се правят по постановление на прокурор, на съдия, има хипотеза за престъпление и така нататък. В нашия случай инструментите, които използваме, са много подобни, т.е. правим forensic имиджи, анализираме ги, инструментариум е много подобен, но всъщност целта ни е да разберем какво се е случило, откъде е дошъл, примерно, зловредния код, да го изолираме, да го анализираме, да разберем какви са TTP-тата, за да може да го разпространим до конституентите и да го изпратим до мрежата, за да може да информираме какво се е случило, за да не се случва пак другаде. На практика това, което правим е... На практика ние сме част от имунната система за киберинциденти на цяла Европа. Работим върху Responsible Disclosure,
т.е. чисто юридически, най-общо казано, как може ние, като ЦЕРТ, да сме медиатор при откриването на уязвимост, примерно от някой от вас, в някоя друга държавна институция? Защото това е, може би, най-често срещният пример. Истината, че ние в момента го правим, просто опитваме сега да го структурираме и да го направим, може би, малко по-публично, да правилата да са видими, да са ясни. Тъй като ако ни изпратите сигнал, това, което правим, първо ние го верифицираме. Защото, бидейки държавна институция, как да кажа, имаме си своя набор от пациенти. Т.е. има хора, които подават сигнали, които са недостатъчно технически прецизни. Нека да го кажем така. Включително съм виждал сигнал за уязвимост в уебсайт, написан на ръка, върху лист хартия, с изборени версии на jQuery и други такива неща. Виждал съм сигнал, който буквално казва: човек, ако си свали Windows от Zamunda и си го инсталира и има вирус, спрете Zamunda. Така. Не сме МВР, не сме киберпрестъпление, нямаме правомощия да спираме, да изземваме и всякакви такива неща. Ние сме от добрите. Но пак не се е случило. Примерно, много често от външния обмен получаваме информация за заразени мрежи, компютри, на които работят ботнети и такива. Така нататък. Това нещо ни го разпространяваме до съответната мрежа, примерно до ISP-та, просто за да бъдат взети мерки, да бъдат изчистени тези неща. И няма да кажа от коя фирма за транспорт на стоки. Ние сме изпратили към ISP-то нотификация, че компютъра им е заразен, ISP-то им е треснало интернета. Фирмата се обажда на ISP-то, ISP-то казва: ЦЕРТ е така, казва, чао, шляп. Човека отваря интернет, нали, Google, ЦЕРТ, звъни на телефона. Какви сте вие, бе? Вие тук спирате българския бизнес. Ама ти вие получавате пратки. А сега ще ви спра всичките пратки. Какво си мислите, бе? Идиоти такива. Да. Така, извинявам се. Но да, и тази част се случва. Да. Работим върху Responsible Disclosure. В момента да го направим по-публично, може би. Но дори сега, ако ни изпратите информация за уязвимост, ние ще я проверим и ние ще работим с организацията, за да вземат да си отстранят. Като имаме доста лостове да го направим. Работим и по изграждане на общество на хората, които се занимават с киберсигурност, като това има няколко измерения. Чисто техническа, чисто организационна, има още по една линия, която ще говоря след малко, по която изграждаме такова общество, но това ще бъде, ако си говорим за чисто техническата част, това ще бъде изграждано на фази. Като първоначално най-вероятно ще съберем конституентите. То ще има технологична платформа, с която ще тече в момента и уточняваме, в която ще може да се комуникира, т.е. търсим по-бърз, по-къс път, за да си говорим с онези задължителни отговорници по мрежова информационна сигурност, които напоследък са много често са доста изолирани, никой не ги разбира в организацията, никой не ги подкрепя в организацията. Общо, ето, назначавате, виждал съм такива случаи, назначавате един човек и му казват: ти отговаряш за мрежовата информационна сигурност, само не промени нищо, всичко си работи. Така. Да, след което ще добавяме още и още хора. Говорейки за конституент, говорейки за кой за какво отговаря такива неща, се остава впечатлението, че ЦЕРТа всъщност работи само с държавни институции, само тези организации, които са вътре в там приложението на закон за киберсигурност, което не е така. Ние не сме върнали никой и дори напротив, в момента, в който имаме, примерно, наскоро имахме случай за специфично АПТ, което работи в точно един определен сектор. Положихме усилия и информирахме за ТТП-тата на този Advanced Persistent Threat Actor. Всички организации, които работят в този сектор. Секторът е специфичен, бяха 3-4 организации, но не сме върнали никой. Отговорността ни наистина е към държавни институции, към тези организации, които са изброени в закона,
но ще положим всички възможни усилия в нашите ресурси да помогнем на всеки, който се обърне към нас по отношение на киберсигурност. Така, това не означава, че ще, нали, ще дойде да ви конфигурирам фаерволо или ще прати някой да дойде да ви конфигурира фаерволо, но ще се опитаме да координираме, да ви подпомогнем, да ви информираме какви възможности има и така нататък. И така нататък. В процес и изграждане на Rapid Response Team-ове. Тоест, същинската реактивна част, да дойде човек на място, няколко човека, специалисти, които да ви помогнат, когато има инцидент, да анализират, да разчистват след инцидента и така нататък, това също е в процес на работа. Като тук, честно казано, проблемите са по-скоро организационни и юридически, отколкото практически. Говорим си в общия случай за инциденти, които са в държавни администрации. По закон за защита на класифицираната информация, информацията за как е организирана защита на държавните организации е класифицирана. Тоест, почваме да си говорим за секретно, за допуски, за хартия, за ма ти имаш ли право тук, неща, които са несъвместими с инцидент, хора пищят, търчат в кръг объркани, казват, леле, какво стана, аз нямам поща, леле, какво стана, аз нямам данни, тук ми накриптираха всичко. Така че имаме доста работа да изчистим и това ниво, преди да стигнем там, където трябва да стигнем, преди да можем в момента, в който някой каже, аз имам инцидент, имам ransomware, да кажем, окей, екипа идва. Така, път е. Киберсигурността не е цел, киберсигурността е процес. Ние вървим към постоянно подобрение и се опитваме постоянно да подобряваме. И може би най-далечното нещо, върху което работим, е да вдигнем функционалност за пентест, т.е. самия CERT да може да прави penetration тестове на организации по заявка. Но това, моля ви се, не искайте от нас, за момента не може да го направим. Аз говоря за локалните екипи какво правят. Искам да ви кажа и малко за европейските организации. На първо място е ЕНИСА, Европейската агенция за мрежова и информационна сигурност или за киберсигурност. Тя се намира в Гърция, е локализирана, но е европейска агенция. Тази агенция напоследък и доста изрешираха правомощията, тъй като Европа започна да осъзнава, че изостава по отношение на киберсигурност от останалия свят. И съответно се предприеха мерки за да се ускори наваксването. ЕНИСА, освен всичките работни групи, между съвсем наскоро се търсиха специалисти, които да участват в работни групи в ЕНИСА. В тези работни групи се изграждат стандарти, бъдещи, работи се по много интересни концепции, примерно матуритет на сокове. Въобще има доста, наскоро изкарах и такъв репорт, за това ми е в главата. Има доста интересни теми, които може да се работи там. И тази организация, тази агенция всъщност поддържа и двете мрежи, за които ви споменах. CERT мрежата и Cyclone мрежата. CERT мрежата е тази техническата мрежа, която свързва екипите. Значи там си говорим за техническа информация, IOC-та, уязвимости, пачове, въобще това, което ни е близо до нас. Cyclone мрежата е мрежата, която позволява да се ескалира един инцидент на политическо ниво. Тоест това нещо да се вдигне транснационално до политическото ръководство, както на държавите, така и на Европейския съюз и съответно да се задействат всичките механизми, които има Европейския съюз. Потенциалът тук е, че включително може да се отговори, нали, с военни действия. Ако се стигне до там, на повечето държави киберсигурността е част от националната сигурност. Така, в момента се тъпва и още нещо. Казвам сетъпва се, защото още не е напълно самостоятелно да кажем да работи. Така наречен Европейски компетентностен център по киберсигурност, ECCC, който се намира в Букурещ. По това дълго име всъщност се крие нещо много важно. Една организация, която ще управлява програмите за финансиране. Защото, както ви казах преди малко, само с регулации не може. Не може да казваме, ето това трябва да го изпълниш и не ме интересува как ще го изпълниш. В Европа се разбира, че трябва да има и финансиране.
Затова се създава специално този център, който е фокусиран върху киберсигурност, който ще управлява няколко програми. Новото издание на Horizon, новото издание на Digital Europe. И всъщност ще се финансират дейности в областта на киберсигурността. Ключовото тук е, че се осъзнава и че стария начин на програмиране на тези фондове. Тоест, подават се някакви заявки, те влизат, след 3-4 години ще има финансиране, проект, който ще се подпише договор след още една година. Това е твърде бавно. Затова структурата на организацията, че се създават и национални структури, така наречените национални координационни центрове, около които ето тук е другото общество на хора, които се занимават с киберсигурността. И като казвам, занимават се с киберсигурност, имам предвид всички аспекти, включително ресърч, научни изследвания, иновации, стартъпи, нови технологии и всякакви други такива неща. Всъщност, Националния координационен център трябва да подпомага, да информира, да води за ръчичка някой, който казва, аз имам, тук имам едикъв си супер як проект в киберсигурността и ми трябват пари. Това нещо може да бъде вдигнато до ниво агенция, ACCC, там, примерно, да бъде обединено с подобни заявки, които идват от други държави, да бъде създадена по-бързичка програма за финансиране и това нещо да бъде финансирано. Това скоро, се надяваме съвсем скоро да тръгне да работи, просто трябва да се избере изпълнителен директор. Така, и понеже започва да ми свърши времето, пък сме на Open Fest, нещо, което до този момент не съм говорил, е какви инструменти използват мрежата на CERT-овете. Истината е, че инструментите са с отворен код. До степен, че наскоро имаше среща, говорихме се за някакви проекти и едни от колегите ми буквално религиозно казаха ви сега, ако проектът не е с отворен код, ние не участваме, не ме интересува. И ги разбирам напълно. Изискванията на CERT-овете са много специфични. Част от тези инструменти се финансират с европейски средства и се разработват с европейски средства от екипи на CERT-ове, но те са публично достъпни. Значи, целият инструментариум, който е насочен към координация и обмен на информация, платформата е под името Melisert CSP, може да я намерите. Инструментите, които са вътре, са независими, т.е. не е задължително цялата платформа, може да си вземете който искате инструмент да го ползвате. Cerebrate всъщност синхронизира доверени контакти в федерирана среда. MISP, старото име е Malware Information Sharing Platform, но всъщност в момента по-скоро се използва за Open Source Intelligence и споделяне на техническа информация. Тоест, колко от вас всъщност са вдигали MISP? Защото той е доста популярен. Някой? Един? Добре. И още един. Браво. Много полезна платформа, много интересна. Може да е изключително полезна за работа. Сега, казвайки, че тези платформи се използват в CERT мрежата, разбира се, не може да се присъедините към CERT мрежата. Може да използвате инструментите, но не може да се присъедините към тази мрежа. Intel MQ се използва за подпомагане, за събиране, обработване на фидове, на security фидове, разбира се. И съответно техния reuse след това, изключително полезен инструмент. Според мен почти всяко CISO или човек, който работи в областта чисто технически на информационна сигурност, може да намери приложение на това като платформа. А оттам нататък имаме няколко инструмента, които са за управление на malware, защото в момента почти всичко, което виждаме, е свързано с някакъв вид malware. MWDB е malware repository, който поддържа автоматизиран malware collection, т.е. събиране и анализ на malware сампли. Картана осигурява дистрибутиран malware processing. Taranis NG, защото това е нова итерация на един по-стар проект с отворен код. Защо настояват хората да е с отворен код? Защото, примерно, Taranis беше един по-стар проект, хванаха го чешкия екип и направиха NG, която е новата итерация, която работи. Това пак е събиране на Open Source Intelligence, само че е предназначено за комуникация с хора. Примерно, Taranis се позволява, ако имате CMDB, Taranis се позволява да се абонирате за една купчина фидове и в момента, в който имате exploit patch или нещо, което афектира
вашата инфраструктура, Таранис може да ви изпрати мейл. Тоест да не следите на ръка, фидове и така нататък, ами Таранис да ви наплюе. Използва се Mattermost за комуникация, което отново е с отворен код. В множество от CERT-овете в други държави също така се ползват и мрежи от ханипоти, просто за наблюдение на киберпространството. Тоест да се събира информация какво търчи в този интернет. Така, няколко бързи неща, какво се очаква като промени. Чакаме NIS 2 директивата. Нали, помните, ви казах NIS, дето последва нашия закон за киберсигурност. Всеки момент трябва да бъде публикуван NIS 2, което означава, че следващата година ние ще обновяваме закон за киберсигурност. И съответно, може би, наредба за мрежова информационна, за минималните изисквания и така нататък. Разширява се обхвата до 17 сектора от сегашните. Прави се вече разлика, т.е. прави се кои са критични, кои са важни, т.е. имаме две нива на изисквания, може би. Все още не е публикувано, т.е. текстът все още не е окончателен. Възможно е да има дребни промени. Важното е, че глобите се минават на модела на GDPR, защото се видя, че глобата като инструмент трябва да е възпираща и заради това трябва да е достатъчно голяма. И се доразвиват координационните мрежи. Тоест този Cyclon, мрежата на CERT-овете, влизаме в малко повече детайли и подобряваме и се подобряват как трябва да работят нещата. Второто нещо е Cyber Security Act-а. Той вече е пред 2019 година. Тук започваме да дефинираме сертификационни схеми, които засягат продукти и услуги на различни нива. Тук си говорим за сертификация на продукти за информационна сигурност в Европа. Сертификационните схеми не са задължителни, т.е. никой няма да ви спре да продавате нещо, което не е сертифицирано, както и се поддържат различни нива на сигурност, като някои от нивата са self-assessment. Т.е. вие трябва да кажете, ето това работи така и да го декларирате. Това цели просто да има повече информация на пазара, колко е сигурен даден продукт, колко е сигурно дадено нещо. В момента все още се развива, тъй като процесът на сертификация е относително бавен, тромав и тежък, в момента все още се развиват сертификационни схеми. Доколкото съм информиран, единственото работещо предложение е сертификация на облачни услуги, което идва от Франция. Все още имаме път да извървим до там, включително в нашата държава. И тъй като почва да ми свършва рязко времето, другото нещо, за което започваме да си говорим, е Cyber Resilience Act. Това все още не е прието. Но тук започваме да си говорим за сигурност на продукти с цифрови елементи. Тоест, това може да ви звучи отвлечено, ама тук си говорим за IP камери, тук си говорим за сървъри, тук си говорим за всякакви устройства, които имат някакво IT вътре, IoT, и почваме. Производителите са задължени да го поддържат през целия му жизнен цикъл, апдейти. Трябва да има една кохерентна рамка, т.е. да знаем за всички тези неща, те на какво трябва да отговорят. Аз ще правя апдейти, ама само за тази част, която аз съм я писал, път другата част, то нищо, че е цялата операционна система, това някой друг, той да се оправя, нали? Не при мен. Т.е. трябва да сглобим цялата система. Това е нещо, което те първо започва да се работи на европейско ниво. Трябва да се повиши транспарентността на информацията за сигурността на тези продукти. Т.е. ние като потребители трябва да знаем къде е тази киберсигурност. На този продукт всъщност какво стои зад него, какво обещава производителя, ако искате, какъв е supply chain-а. На този продукт, какви части са, какви библиотеки, примерно, използват този софтуерен компонент и така нататък. Така че това е идеята на Cyber Resilience Act, който предполагам, че ще бъде приет, може би, следващата година. С което ми остават няколко минути за въпроси. Да, наистина ни остана много малко време. Някой има въпроси, да заповяда. Колко хубаво обяснявам, никой няма въпроси. Аз имам много въпроси. Питам. Проба. Да попитам, реално самата дирекция има ли капацитет
ефективно да прилага закона, да прави проверки, да налага глоби, ако не се спазва и така нататък. И втория въпрос е, мислите ли, че първо след 5 или след 10 години ще продължи да съществува ефективно тази дирекция, ако почне да пречи на бизнеси, които са близки до държавата и при промяна на перестройката или на конюнктурата, най-общо казано, да я спънат? Рязко политически въпрос. По първата част на въпроса, на мен ми е задължение да ги правят тези неща ефективно, т.е. Да се глобяваме, да се проверяваме и така нататък. Т.е. целта не е да се глобяваме, целта е да се повишава киберсигурността на държавата. Когато някой бъде глобен, никой не печели от това нещо. В смисъл, едни пари излизат в държавата, те... В смисъл, идеята е да бъде повишена киберсигурността. Както навсякъде, на мен хронично не ми достигат хора, но се справяме с това, което имаме. Както видя, имаме доста проекти, които са за разширяване и добавяне на нова функционалност. В тази връзка, мисконцепция е, че държавата плаща по 1200 лева на специалист по киберсигурност, всъщност плащаме повече, и ако някой се търси работа, да ми се обади, обещавам, че размаха на това, с което ще се занимавате, не може да го достигнете в нито една частна фирма. Здравейте, адмирации за презентацията, господин Кирков. Въпросът ми е, коя страна се справя много добре със сигурността си, защо и какво е автентичното при нея? Какви механизми използва, за да се справи с киберсигурността? Не мога да отговоря така, както би искал да отговоря на този въпрос. Не мога да ти кажа държава. Защото в киберсигурността имаш много аспекти. По отношение на политики, по отношение на регулации, по отношение на проверки, по отношение на работа на ЦЕРТа, по отношение на функционалност, която се предлага. В отделните държави има отделни неща, с които те справят много добре. Мисъл, в отделната държава някои неща са направени добре, някои неща са направени зле. До голяма степен това е резултат и на специфика на самата държава. Предвиждаме, сега като започнем да работим по новия закон за киберсигурност, точно такова изследване да направим. Тоест ние да проучим с помощта на мрежите, за които ви говорих, всъщност къде нещата се получават добре, какво работи добре и как може това нещо да го приемем при нас, за да подобрим ситуацията. Това е цикъла на подобрение. Нова версия на закона, нов подход. Не мога да посоча с пръст да ти кажа в коя държава работи добре. Има държави, които наистина ми харесва как са такова, но това е по-скоро, да, лично възприятие мое. Слушам. Добро утро, благодаря за презентацията. Страхотно се справят с ЦЕРТа по отношение на това как управляват процесите относно киберсигурността в държавата. Интересуваме обаче от друга страна, от страна на бизнеса, как бизнеса може да помогне на ЦЕРТа и как ЦЕРТа може да помогне на бизнеса, за да може киберсигурността на една държава да не засяга само нейните институции, нали, кор, инфраструктурата, или милитари, или там, whatever. Бизнеса, всъщност, би трябвало да се бори като критична точка на дадена държава и тя трябва всъщност да може да бенефитва от това киберсекюрити. И всъщност въпросът ми е, как вие можете да помогнете на бизнеса, споделяйки с него данни, които знаете и които нямат някакъв строго секретен гриф или нещо такова? И от друга страна, как бизнеса може да помогне на вас, защото бизнеса знае много неща, които пък вие не знаете? Така, благодаря за въпроса, защото е чудесен. Първо, бизнесът е критичен, дори в момента, дори преди NIS-2. Има част от тези, в смисъл, само държавната администрация е само един от тези сектори, за които отговаряме. Останалите са бизнес. Енергетика, ВИК, в частта доставка на вода. Чисто за частния бизнес, частния сектор. Това е частен бизнес. Транспорт, банки. IT бизнесът в България най-вероятно е един от най-големите, нали, така, монополации. Така. Чакай, сега ще стигна и до там. В момента с NIS-2 рядко ще се разширят тези сектори и съответно ще започнем да работим и с други. Дори към момента ние работим с тези сектори. Тези общности, за които си говорим, всъщност точно това им е целта. Да започнем да си говорим ние и бизнеса, включително IT-бизнеса, за да може да скъсим дистанцията, за да не се замеряме с едни писма, официални, неофициални мейли, звучащи така формално, защото
това е начинът да почнем да работим заедно. Ние вече работим заедно. След началото на събитията в Украйна се появиха няколко IT фирми, които казаха, ние сме доброволци, кажете как може да помогнем. И в момента все още тече една програма, по която фирми доброволно казват, ние ще направим penetration тест. Ние координираме, защото от страна държавната администрация също съществува голямо количество неразбиране какво е това penetration тест, кой за какво трябва да отговаря каква, и така нататък. Тоест, ние съдействаме първо penetration теста да се случи като хората, т.е. резултата да е смислен, защото сме виждали някой пуснал един Nessus, копи-пейстнал резултата в един Word и каза, ето, това ви е penetration теста. Така. От друга страна пък, самата държавна администрация да не вземе да предявява твърде много изисквания, защото и това се случва. Та, работим по темата. Това ми е една от целите и именно това е идеята на тези общества по двете линии, за които споменах. Едната чисто за финансиране, едната за обмяна на техническа информация. В момента тече апгрейд на платформите, които използваме, тази MLSR платформа и всъщност би трябвало съвсем скоро да мога да имам възможност да споделям техническа информация, нещо, което не е класифицирано и нали, не подлежи на някакви други регулации, да мога да го споделям на който иска. Така че, наистина, това е нещо, което ще се случи съвсем скоро. Добре, и още един последен, може би, въпрос. Тъй като бизнесът е част от, нали, от критичната операция на държавата, той кога и при какви условия, т.е. как трябва да бъде класифициран или структуриран един инцидент, за да може той директно да се обърне към вас за помощ? Ами... Тоест, нали, сега не е компютъра на Пенка, е видео сега с malware, обаче всъщност Пенка може да работи в някаква държава, в някакъв бизнес, който всъщност внася, нали, милиарди долари в данъци. Така е. В общия случай ние виждаме всякакви инциденти, така че до този момент не сме върнали никой. Има случай да ни казват, че компютъра на Пенка е вирус лясал и тя не може да си спрати картичката за рождения ден. Но няма някаква долна граница. Трябва да има засегнати 6 компютъра с malware, за да ни се обадите. Няма такова нещо. Така че, да. Мейлите са там, формата е там. Моля за кратък въпрос. Кратък въпрос, обещавам да е кратък. Благодаря за презентацията. Аз имам един въпрос. Как може човек, който не работи в държавната администрация, да се абонира за бюлетина на ЦЕРТ? Ти да видиш. В момента, честно казвам, обмисляме колко е полезен този бюлетин, защото по дефиниция... Да кажем, че е средно полезен, обаче има хора, които биха искали да го получават. Да, някой дори не знае, че съществува. Факт. Благодаря ти. Наистина ти благодаря. В момента всъщност идеята е този бюлетин да го елиминираме. Защото по дефиниция съставянето на бюлетин веднъж месечно, един PDF, ние вече сме закъснели. В момента идеята е да минем на нещо, което е по-динамично. Най-вероятно ще бъде с използването на Таранис. Т.е. по-скоро ще направим няколко мейл листи, които няма да е бюлетин като такъв консистентен, но и по-скоро всяка отделна новина, възможно най-бързо ще изкарваме през мейл листите. И това нещо ще поддържа, в смисъл, всеки ще може сам да си управлява членството. Дали иска, дали не иска, дали е такова. В общия случай бюлетина на ЦЕРТа не е предназначен само за държавна администрация, т.е. с TLP White, т.е. за разпространение до всички заинтересувани. Така че дори в момента, ако по някакъв начин ми кажеш, че искаш да бъдеш абониран, ще бъдеш абониран. Което не важи за всички останали, не само защото с тебе се познавам от 20 години. Да, но всеки може да се абонира за това нещо, просто в момента се свържете с нас, за да стане. Обещавам, че скоро време ще има и по-автоматизиран, по-културен вариант, защото в крайна края сме 21 век. Добре, благодаря. Мисля, че нямаме време за повече въпроси, аплодисменти.